Оказва се, че тези 10 месеца са никаква диверсификация не са правили. Техните избиратели от ПП и ДБ как си обясняват, че всеки ден между 8 и 10 милиона кубика руска газ влизат в България? Това е ли има диверсификацията? Извинявайте. 3 години руски петрол с дерогация. Сега, погледнете навън, като цените същите ли са на дизел и бензина? Без дерогация същите. Заминаха ли 7 милиарда долара за Путин? Заминаха. Какво ще обяснат на своите избиратели от ПП и ДБ? Какви са тези глупости? Кой е помогнал на Путин? Никой повече от тях. Никой. И сега с тези комисии, които си правят, виждате, всичко излиза наяве. 10 месеца те не са направили нищо да прекратят този договор. Ако е бил лош. Но прекалено е сложно и ако се вкарам, аз си го разкажа на партийците, не на вас, защото тези, които слушат, веднага ще почнат да интерпретират. Ако някой имаше ум в тази държава и мислехме като държавници, ние щяхме много внимателно да изследваме този договор. Защото аз читам, че при тази кръвополитна война в Украина, тя ще продължи дълго. И както се забрани руския петрол, ще забрани и руската газ. И тогава дълновидността моята да закупиме 20% от терминала в Александрополис, огромната инфраструктура на газовия хъб Балкан или Балканския поток, с и другите пристанища за втечнен газ в Турция, Мармара, дават на България изключително геостратегическа възможност да диверсифицира на 100% Украина, когато спре руския газ. И за Украина. И всичко това го има и в този договор. Да, към днешна дата може да изглежда неизгоден, но когато дойде забраната за руски газ, това ще бъдат местата, откъдето ще влиза газ. Гърция, Турция, пред България. А тази забрана за руската газ ще дойде в момента, в който Европа си доправи вече са. Много напреднал етап пристанищата за втечнен газ. Защото какво ще кажат? Какво излезе от желанието им да атакуват ГЕРБ заради Балкански поток, желанието им да атакуват Радев заради Боташ? Какво излезе? Че ние имаме 11 танкера, платени до момента. Един стои в Турция и нито един не е влязъл в България, само руска молекула. Това ли ще обяснат предизборната кампания тези евроатлантици, както обичаме да казвам? Всъщност, ние българите сме платили 11 танкера, които стоят и един само стои в Турция, другите ги няма. Добре ли? И това при премиер Денков, министър на енергетиката Румен Радев, и когато ние казахме, бе хора, дайте да седнем и да видим какво правим в дългосрочен план. Ще съборите и енергетика, и отбрана, и всичко. Стана конфликт. Само те знали да го управляват този процес. И какво се получи сега? Как се управлява? Стана ясно, че много зле. Според вас няма нарушение при договора за Боташ и той е изгоден за България, така ли? Разбираме. Е, затова не трябва да ви се обяснява. Защото вие не искате да вникнете. Към днешна дата той е неизгоден. Но когато дойде забраната за руски газ в Европа, тогава той стане изгоден. И някой път дълновидните държави стоят колко години ние сме платили и 20% в Александрополис и още не работи. По същия начин може да питате, що купи в Гърция собственост за България в терминала за втечнен газ. 20% имате вие. И вече няколко години той не работи. Сега, декември, мисля, че или ноември, ще дойде първия кораб, ще закачим. Защото съм дълновиден и съм чакал това време. Така че към днешна дата този договор е неизгоден. Можело да се подпише по-добре. Можело да има когато... И в момента този договор дава възможност и капацитета. Ако имаме добри търговци, те 11 кораба да сме ги прекарали, имаме свободен капацитет Балкански поток.
Просто експертите липсват. Експертизата липсва. Държавническото отношение липсва. Всеки търси към днешна дата. Ето, за да не кажете, аз съм винаги бил откровен човек. Както ние използваме държавния резерв. Като платят пенсиите, той става 7. Днеска, примерно, 7500. Става 6. Нали, можеш политически да си играеш. Когато става въпрос за стратегически във времето неща, би трябвало политическата класа да бъде по-отговорна и да не атакува това, което днес не е изгодно. Това ви казвам, за да не ми сложите такъв синхрон. Предупреждавам. Но когато спрат руската газ, той стане изгоден. А това ще се случи, когато в Холандия, Германия тръгнат терминалите за втечнен газ и корабите влезат от всички страни в Европа. Тогава ще я спрат. И тогава Украина може да взима от България. Унгария може да взима от България и да връща на Полша, включително, Австрия, Сърбия, Македония. И имаме най-добрата инфраструктура. 80% от компресорите на целите Балкани са в Балкански поток в България. Това е печатница за пари за българите. Е 100% български. Те се спукаха да говорят за някаква пътна карта. Бе. Той е готов, бе. Ние не говориме сега да правиме Балкански поток. Не говориме сега за газов хъб. Той е готов. Картата е там, под земята и бълва стотици милиони печалба за вас на година вече. И разбирате ли парадокса? А те си правят комисии, с които мислят, че ще развият някой. Какво става? Изядоха такъв пердак, че ние е срам, че сме били с тях. Ние в момента се срамуваме след вчерашното заседание. Но ще бъдете ли след изборите пак с... Моля? Ще бъдете ли след изборите пак с Продължаваме промяната и Демократична България? Ще се съюзявате ли с тях? Как да се съюзявам? Ще правите заедно ние коалиция? Да, моля? Работите, да ще управлявате ли заедно. Ние коалиция пак? Как не коалиция? Не коалиция е въпрос, който не коалиция, не е коалиция, не се прави. Или че се прави сериозно управление, за да се всички тези неща да бъдат описани, решени, да сложат експерти, които да вършат работа, не да се въртат само хората, или да се работи в частни интереси, които Делян Добрев вчера ясно посочи кои са. Те прогнозират кална кампания. Прогнозират кална кампания. Вашата кампания каква е? ППДБ. Нашата е изключително позитивна кампания. И темата и вчера всичко това нямаше да се случи, ако те не бяха провокирали, че видите ли, ГЕРБ пази президента. Това им бяха приказките. Пази Боташ. Абе, те, единия ги е подписал договора президента Радев, ПП-тата са го крили 10 месеца и накрая викат Бойко и ГЕРБ виновни. Ай, стига! И колегите и веднага... Защото тези въпроси са много гадни. Отговорите са видими. Няма какво да анализираш. Ама вие какво мислите за външни министър? Ма нищо не мисля, за стотен път ви казвам. Ама гадно и да нямаме стабилно правителство, да няма да се сменят непрекъснато премиери народа. Това не го заслужава. Ми колеги, народа не го заслужава, когато... За това питате. Така, и за това, когато питате, аз на втората страница на Асен Василев му оставих при положение, че има служебно правителство, той като лидер на партията на промяната и ДБ, да остане финансов министър, единият емел, а Мария Габриел да остане на външните работи, отговорността на ГЕРБ. Какво казаха те? Фантазии. Като дойдат, ги питайте. Защо вашите фантазии сега са против народа? Тя ги питайте. Аз вариант едно. Първия вариант. Само сменя външните министри. Остават и областни управители, остават всички министри. Не. Искаме и вътрешния. Искаме Денков на всяка цена да пътува. Втори вариант. 50 на 50. Де? Искаме 95 на 5. Наша полза. Е, не става. Партийците да се съгласиха, колеги. После, какво казах? Айде, сега се върнем на първия вариант. Аз казах, не, отбраната и енергетиката остават за ГЕРБ, защото вие видно е и този договор, че или прикривате, или правите нещо, което видно е, че не е редно. Така казаха, не, йок, съкън. Оставих и отбраната и енергетиката за тях. Е, Рая е пряк участник във всички разговори. Ще остава да ви разкажа с часове.
Накрая, извикаха Асен Василев, отказах си от енергетика, отбрана, от всичко. Само на вашия въпрос да мога да отговоря, че сме били отговорни, народа не заслужава да няма правителство. И това направих. Той каза, не, без МВР не става, защото ние ме. Следващите процеси показаха, защо е толкова важно. Няма ги коментира. И тогава му казах, добре човек, дай, ако дори това не се разбереме, да оставиме теб и Мария Габриел, за да има това правителство някакъв плавен преход за след два месеца. Да не се щупва държавата, да не спадаме в такива колизии. Конституцията е нашото отроче, както Радев я нарече. Ние го пръкнахме. Нова смяна на служебни министри ще искате ли? Не, аз само казах, че при Кримската платформа и всичко това, което се случи с наследството, вече ми омръзна от комунисти, стари, тъмно-червени, да връщат от всички части на управлението. Това казах, ние не носим отговорност. И не искам да носим. За отбраната поехме отговорност. Вчера повишихме с 30% заплатите. Взехме решение в парламента за инвестиционната програма на армията, да може да всичко да се случва бързо. Взяхме ключово решение да съкратиме сроковете, за да можем интерконектора от Петрич, който идва за Украина. Защото много е вероятно от 1 януари да спре руската газ за Украина. Да имаме тази диверсификация, за която преди малко ви говорих. Много работа свършихме, заедно с колегите от ПП и ДБ, колегите от ДПС. И то е парадокс, госпожо, защото ме набива и смях малко така, като ви гледам. Опозицията, ИТАНА, Възраждане и БСП се бият срещу управляващите. Ние и сега се оказваме управляващите с ПП, ДБ и ДПС. То е, как да ви кажа, Мислав преди малко и затова ги събрах, и като все пак ще ми отговориш и на мене, какво мислиш да правиме? Екама, има ли някой, който може ти отговори? Но ще го мислиме. Свършихме много добра работа вчера. Направих всичко възможно да има стабилност в България. В момента политическата класа, вгледана само в омразата си едни към други, защото тези всички комисии, които се правят в момента, са израз на омраза на политическите си партии, мислят, че ще извадим дивиденд някой от тях. Никой няма да има дивиденд. Никой. Всички губим от това, което се случва. Ще загубят и хората, ще загубим и ние, и го губим. И аз това се опитвам навсякъде да обяснявам поне на моята партия. Даже Господ е казал, обичай врага си. Тази омраза ще доведе България до още по-тежки катаклизми. И аз обръщам към всички. Затова аз знам каква кампания ще водим. Тя ще е позитивна. И за договора за Боташ, и за атаката вчера, която ми проведохме в парламента, беше вследствие тяхната комисия. Тяхното искане. И излезе всичко наяве. А път е ГЕРБ само чака да ги отпусне и да видиш какво става. Защото много години ги търпях. Очаквате ли изборите да бъдат честни в такъв случай след всички скандали, които се вихрят в държавата? И как ще се отразят върху активността? Знаете ли, ние 3 години правим избори, ГЕРБ, говорим в изключително враждебна среда. С министри като Бойко Рашков, Демерджиев, с по-тежко не ни е било. Така че и сега ще оцелеем и се справим. И пак ги побеждавахме. Нали помните тези времена? Техни министри, на вътрешните работи, на електронното, всичко тяхно. Без нито един човек никъде от ГЕРБ. И пак първа позиция. Ще водите ли листата на ГЕРБ от Пловдив? Е, ако ме искат, мисля, че за Пловдив сме направили достатъчно, да ме искат, но ако кажат... Господин Димитров, за наше удоволствие. Това ще го обсъждаме друг път.